Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и в момента в това видео ще ви покажем какво правят петима момчета след училище. Стига, в... стигаме от петата топ. Аз съм Дани Танчев. Я трай, четвъртъчен ден. Стигаме в образ. Ала. Показвате в образ. Аз играя в FIFA. 16. Тук са кухите. Добре, в момента си застанал точно пред телевизия. Да. Здрасти. Кажи бе. Да. Ние сме супер готни. Това как го отнесам. В момента цъкаме GTI. И чакай ни ви звездата, човек! Ще играем в Гризли 15. Турмент. Само за вас. О, не. А, е, е. Цъкаме на GTI. А, човек, аз съм наред. Слушахме музика до преди секунди. Това миниган ли е, бе? Да. А това се случва след като вземеш една труба с шоколадени морети. Останаха толкова. Пак ли те биха, бе? Здравейте! Здравейте, баба. Дайте го настроя, че и двамата знаем, че ти не знаеш как. Ама ще някакви ядки, че ми се ядат. Нямам ядки. А нещо за хапване, че съм гладен. До сега изяда една труба с шоколад и пак си гладен. Са ти е смачкани чифлици, бе. Кои чифлици? Това са карти от световната. Както виждате, това е най-голямата кочина в света. Тук има футболни карти. Вика чифлици, вода. А, кочина. Я, ладе, виж, какво съм аз. В момента продължаваме да играем на GTA, докато... Ей, тия двамата. Аз съкам на тези. Всички, целият YouTube разбира вече. Играй си с скейтборд. Дай много обича скейтборд, бе! Да, пак и пак. Не, не ги харесвам. Харесвам лонгборди. Затова гледам всеки ден по 30 часа развидя на лонгборди. Мисля да правя такива, да знаете. Да знаете, ти не си качвам видео от 2 месеца, пък ще правиш ти нещо. Ей, да, ето, сега е студен. Ай, днес мога да направя някое видео, да знаете. Ето, гледай, но... да знаете. Добре, че... аз да не съм безплатни реклами точки. Не обещавам, хора, не обещавам, така че не се съдвам. Лежащия на пода човек не обещава. Яни, не съм сигурен. Яни, имаш още фингъри. Имам. Ги разгледам. Да, да ги разгледаш. Никъде са. Айде, да можеш да минеш, можеш да минеш. Вест ми напред. Да, кличко! Мосна се как да видиш! Добре, ще продължим след малко с фифата, може би. Съди Хриско по-рано. Ян! Ян! Добре, бе, изчакай, аз едва почвам да снимам и той. Яни по-рано, аз съм вършал на той с Байер Мюнхен. И предишния мач беше така, Яни беше с Байер Мюнхен. Не, това не може ли след това не видим? Ами ще видим. А, сега... Не, след това... Ара, бе, Дани, застава ти. Добре, ще снимам малко. Църлос. Руслане, звънна. Аз снимам в момента с телефона. Ама как да вдели? На таблета. А, на таблета. Веско, дай го бързо на баба. Добре, бе. Аз винаги изчакайте. Не. Започваме да играем. Сели, ето го, Дани. Аз съм бърз. Ама то продължава ли видеото или... А, не, аз ще го съединя после на части ще. Той на части, аз го съединявам. Ти какво си мислиш? Защо така падна пикет? Ама аз защо? Какво правя? Аз съм с Байер Мюнхен, с белите в момента. Защото съм с резервен екип. Охо! Неймар! Просто интересен матч се играе днеска. Неймар! Днеска. Сега. Не, утре ще си. Това не е третия, а втория матч, който играем. Да, да, ама... Аз бих днеска по-рано. Втори, последния почти ще играем. А снимате ли? Дани! Да. Не, не снимаме. Снимаме. Ама не, ама видео не е снимка. Не, снимка. Голямо? Голямо какво? Е... Кой? Еми аз само казвам, за да знаят хората. Ама снимаш ли бе, Яни? Да, снимам. Защото ако изгуба, да знаят, че поне съм бил по-рано. Защо така се гъзиш? Аз ли бе? Да. Не. Какво се гъзи бе? Аз не бе, Дани! Какво се гъзи бе? Не бе, с футболиста! Ето така сте на гъзи. Е, хора, брат. Ей, така е хората. Хави Алонсо, Хави Алонсо. Жави, бе, не Хави. И той. Добре, Шави Алонсо. Той дори не е Алонсо. Той не е Алонсо. Не е Алонсо. Не е Алонсо. Алонсо, само че... Ама той говори за Шави от Барселона. А, този е Фернандес или една, не знаеш как беше.
Левандовски. Ернандиас. Добре, сега сме с Дани. Нищо, че не виждате. Добре, спри клипа и после ще снимаме малко участ. Шави шутира и... Спри клипа. И здравейте, аз водя с... Аз водя с... Привих се! Стоп! Пряко на пауза! А, това е гад, си вдигнеш, това си разтъпиш крака! Аз! Стоп! Аз водя с 1 на 0 гол на мес 44-та минута! От този съм! Смяна! Смяна! Караме на шоле, нямаме време! Ох, ау, стой! А, 40-та ли стигаш? 1 на 0 е за Дани! Да. Мешка. А, крака ми, имам чувство, че си чупи кръста! Еми, да не си ще го чупи! Неймар! Неймар, тръгва! Да, да, ще караш оттам. Еми, що не? Еми, колкото мамо вкарах сме сме меряли. Зал! Много близко. Нищо. Нека нищо. Оп, сега малко в лутаци. Оп, видяли го това? Да. Леле, за първ път му промолваш пике, но не е защитата. Пике, но не е защитата. А пике не е част от защитата. Еми, не, ама, когато си такова с него, никога не си мисля. Меси е месията на футбола. Защото Меси е гол! Ама така ме е кръсов, невероятен гол! Амар Мелдор, какво направи късно? Ама Андрес Меси мина цялата защита! Повторението, защото не го снимам. Повторението, цялата! Малко по-далече. Еми, минах цялата защита, хора. Цялата защита. Цялата защита ти минах. 2 на 0, 2 гол на Андрес Меси. Какъв Андрес Меси, Лионел Меси? Колко? А, не ми пука. Кто? А, не ми пука. Мачо ще играе в момента. Само да снимам клипа. Ето и аз трябва с вас, така че. Да свърши по времето, да изчакай. То това е второто. Е, сега ако имаме домашно си, да не съм пред това клипа. Аз да... Направо ме хедшот. Е, към вещо! Той беше и да трябва да не съм. Какво направи? Фейл след фейл. Направо. Кой Андрес ние сме? Не. Левандовски. Давай. Умирай. Мислиш, че е гол? Yes. Аз също така си искам да бъдеш. Сега съм сигурен едно нещо. Какво ще ми биеш? Не. Ти добре ли си, бе? Още има още много време до края. Мисля си едно. Защо ме снимаш? Не те. Много съм фотогеничен. Аз не играя, аз гледам камерата. Манекен. Аз колко не играеш. После... Не честно ми би. Фотогени. Еми фотогеничен. Фотогени. Града! Ами аз оцелих две. Аз оцелих две гради между. Твоите гради бяха тъпи. Да, така е. Той сам също вратата. Е, да. Какво правиш, бе? Карам гол. Вкарваш друг. Моля! Левандовски пропусна вратата. Еми пропусна. Ти я пропусна. Ей. Левандовски не играе. Левандовски не играе с той сам. Еми той и Руслан го контролира. Именно! Левандовски, аз съм някакъв хакер, тук контролира мозъците на хората. Дай пари! Аз дейто контролирам цял Барселона. Цял Барселона, аз контролирам Левандовски, Мюллер, тук още Швайнштайгер, защото... Аз контролирам всичко. Зомби Швайнштайгер. Моя е фифата, така че аз ги контролирам. Аха, но аз играя с един джойстик. Ей, Меш! Джойстикът... Ама той е хакер. Уникум! Уникум! Невероятен! Лионел Меси! Цялата защита! Виж какво прави! Прави така! Виж какво само го снимай! Цялата защита! Цялата защита! Вескоиндиец! Паси се! Много близко си! Индиец! Вескоиндиец! Ама 3-0 и то хетрик на Меси! И то е един невероятен гол, бе! Не само Меси! Те ти минах защитата! Де ти минах защитата? Цялото защита. Само дето... Меси! Баница за кеш. Месача на баница. Ама не си ме фода, а? Ама ръката ме е за мен, свана ми се. Свана ти за ръката.
Ръката ти кой сваля, значи не разбрах? Схвана. Другата ръка. Схвана ми. О, не! Не! Изпусна Джосика! Андрес Меси! Андрес Меси, вика! Иниеста! 4-0 и Русалния с мачка! Не, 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 Рубен. Рибе, Рубен. Ария Рубен е, не Ария Рубен. Аз го прочетох като 13 на 4. Два града! Втора еднаква града! Някой се нервиш, той е 4-0. Айде, Дани. Та така. Айде и публика. Не, застанах. Айде, Дани. Много си луд. Да, знам. Руслана, всичките голове тук ще ги таковаш. Знаеш, всичките голове, защото от всичките голове, знаеш, които в към карат. Добре, бе, Пупи, добре, бе. Абсолютно всичките дълги меси минават защити. Дълги меси. Дълги меси, меси от кога е дълъг? Меси е 1,69. Метър и 70. И 69. Метър и 70. И 69. Ще питаме интернет. Ще питаме меси. 69. И 69, пише го на карта, е, сега ще видиш. Не. Ама стария меси. Ама за кой е? Аре. За баба кукурук. Кукурук? Така, баба има ли? Петнарова! Петнарова, шави! Петнарова! Петнарова! Давай, снимай, снимай! Петнарова! Дръж си умната камера, че... Гениални, гениални! Ама не го дръж тука, че не се чуе нищо. Гениални, по-добри от всички на света, Барселона. Гениални, гениални. И пет на ново също бар. Същност, ей, колко време ще ми... Време? Е, ти замисли. А, така, градата е! Не е хора да ми кажа, колко време ще е. Томас Мюллер, да умираш. Ама пет на един, къде си? Ема виж, гол. Цак. Ама аз съм много по-хубав. Англичан, англика, както ще те бъдаречете. Много по-хубав, много по-хубави всички голи. Много я гол. Ама какъв фал? Ти само фал е подкупил си електронно. Чак, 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 спри. А, 10% от терен остатък нищо. Нищо, бързо. Тук сме бързи, защото сме прота. Прота сме, затова сме бързи. Те ли? Прот? Да, тъй. 5-1 обаче. Това ще бъде знаменита победа за мен. Първата ти победа срещу мен. На този PlayStation, на PlayStation на Христо 3-0-1. Е, да, ама то по времето там беше по една минута или две или колко. Там нещо бъгало. Случай. Да, много е бъгало. Ами по една минута по пак не вих. Е, биме, аз не мога, за една минута не мога да обработя топката. Еми, сори, брат, аз как мога? Ама аз не съм свикнал. Ами, пива 14 и телевизор, че да е малко. Е, какво? Питайте, Яли. Да. Е, какво като е? Еми, тъпо е. Еми, тъпо. Айде! Стой, стой! Стой. Аз бия и съм краля. Аз да бия и съм краля. Бия с 5-1. Абе, матча свърши. Стой, опитвам се да го ударя с... Свърши много ясно с победа. Айде, Крис, кой е за мене? И това е краят на клипа. За да хареса... Това е мама. Телефона ли ти звъни, бе? Тихо. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и до скоро. И споделете с приятели. И всичко, до скоро. Ядам. И след това е моят клип. А, добре, как? Чакай, Яфа. Аре, това е край. И това беше за този клип. Казвам вече какво трябва да направите, чао. Долу в описанието ще са ми всичките социални мрежи. Дъра, дъра. Честита нова година. Братали си имаме. А да, честита нова година, честита Коледа, честити празници, които не съм казал. И това. Всичко най-хубаво. Това е от мен за сега и до нови срещи.